В предишният епизод Божидар и Папаза имали легендарен дуел, решаващ съдбата на Сливен. Божидар бил победен, но той успя да избяга с неговия дехидратиран кон в недостъпни за никого страни Стара Загора. Това означавало, че всеки в Сливен бил оставен да умре заради сенчестия дуел. Бургазлиите си мислили, че са унищожили всички сливенчанини, но боговете на Югио, и не говоря за Слейфър, Ра и Обелиск, а за създателите и запазили живота на най-почитните сливнинчанини. Божидар, някакъв живко, дето искаше да ме бие, и някакъв гей с дълга коса и очилатия му приятел. Те са много мистериозни хора, тъй че едва ли ще им намеря снимките. За да разберете кои са боговете на Юги, трябва да се върнем назад, преди създаването на пирамидите между реките Тирър и Ефрат. 6 създателя на играта направили Югио най-могъщото оръжие срещу мозъчните клетки. Те били опасна болест, която те спорно притежавали. Техните имена били Красио, този от Бургас не циганина, въпреки че и нашия си е черен, Супер Марио, Максимилиан Пагасас, бога на класическата музика, Империус Лорд of the Heavens и Спонжи Добри, бога на сандвичите. Тяхното оръжие било доста ефективно, твърде ефективно, и не след дълго те се превърнали в безмозъчни зомбита. Затова те решили да заключат душите си в 5 божествени айтема, защото Империус Lord of the Heavens нямал пари с неговата 2К лева заплата в Австрия. 5 предмета били слушалките на бога на класическата музика, окото на слепостта за Максимилиан Пагасас, шпатулата на истинския Спонж Боб, турбичката на легендите, притежание на Супер Марио и накрая хуя на лидерът им Красио, или както му викат, на Краси мъжкото. Тези предмети се предавали по поколенията на Съм, освен всичко свързано с Imperius Lord of the Heavens, тъй като той бил кък и нямало достатъчно отчаяни жени за него, само аниме герой, тъй че Сатору Годжо му е носил силата. Сега нека се върнем в територията на Бургас, където първата локалка след 6 нови члена се осъществила. Всички се бяха събрали, но 6 нови не участвали в локалката, защото те искат да играят кежуал, иначе имат пари, тръст ми. В този клуб Папаза осъзнал едно нещо за тези хора, и то било, че те са пълни рандоми. Локалката си минала нормално, а горкия Папаз имал матури на следващата седмица и беше меко казано сготвен. В деня след матурата по български Папаза си чилвал в тях, докато Дамян попитал в групата за някакви тъпи карти, а Папаза ги имал, затова се разбрали да се чакат в клуба заедно с Краси и Максимилиан. Когато Папаза дошъл, той му дал картите безплатно, защото обича да прави подаръци. Даже по-късно в историята дава фри пароли на Марио, преди дори мистер Карт Маркет да каже за репринта. Папаза искал да остане само за да може да се смее на тези 3 бедни души, тъй като били много слаби, и даже изгаврил Дамяна, като то предизвика на дуел. И няма да кажа кой спечели дуела, ама Дамян не искал да игра срещу Папаза повече. Дамян също се похвалил на Папаза с силния му дек за това. Папаза си мислеше, че сега ще му изкара змийските очи, ама реалността била друга. И Дамян му вика колко бил силен на шен дека. Дамян му вика колко регове е спечелил в Австрия с този дек и вика, че не играе в Инсмет. И Бонфиле, щото са брикове, бай да лей Беатрис беше на едно тогава, и всеки Ашенте Пайро. Папаза доста се усъмнил в това и го предизвикал на дуел срещу неговия. Толкова силен дек, ма Дамяна му каза много силни думи. И те били: дека ми не е сливнат, а аз не виждам цветове, тъй че трябва като се прибера да ми го сливне мама. Иначе няма как. И Папаза остана доста шокиран след тези изказвания, че се прибра и почна да учи за матурата по математика. В следващите дни се случили доста чудеса, който правили 70-те точки на Папаза по вторите матури да приличат на младотъджа в колата на Диди. Дамяна вика, че юбел с божествения енджин Емзаурек в Австрия, без дори да ползва грубарите. Вика и как цената на Ра и слаймлейното от Сет излязал през 2015-та си вдига цената заради юбел, което обединило цялата бургаска група в постигането на едно нещо. И то било да унищожи живящите лайна от животеца на Дамян с подиглавки. И той се превърнал в тъжна Сигма Гунър и напуснал месенджер групата. След тези действия той се върна в родината му Австрия, където Наруто му даде един годжо в газа и му показа неговата съдба да мастурбира на рисунки до края на живота му. Тоест да е бог Imperius Lord of the Heaven. Може и да не знаете, но той имал доста тъжна история,
В 7-ми клас той бил училищното лирдое. На екскурзията за края на годината класът му се събрал за направата на снимка за годишника американски тип война. Никой не го искал на нея, но в последната секунда се разревал и госпожата го сложила най-отзаде, за да може другите родители да се радват на снимката, след като го изрежат. В тези няколко секунди, докато човека с камерата се готвел да натисне бутона за снимане, Дамян концентрирал цялата си енергия в гледането на дупето на съученичката му, Марийка, и от гун аурата му снимката се заснела сама и тя заловила неговия демоничен поглед. След като класа му видя тази снимка, те го ебавали толкова много, че Дамян се разплакал и се изгубил в гората. За жалост, снимката била качена във Фейсбук, където съучениците на Дамян го пръснали от подигравки, а горкия Дамян нямал даже интернет, за да види колко е жалък. След 3 години той убедил един дърт педофил да му даде да живее с него в замяна на употребявания му от вълци анал. Първото нещо, което направил с новопридобития му интернет, било да гледа Фейсбук и той видял поразяващата истина. Всеки го подигравал, докато той бил изгубен в гората. И тогава той осъзнал, че те го отвлекли и то оставили по течението на реката, което бил първият и последният му душ, за да се озове при вълците. С решителност на 100 австрийски вълка, той им отвърнал с поразяващи думи: те били, нали знаете, че вече имам интернет, усмихнато личице. Този отговор на коментарите им от преди 3 години бил достатъчен, за да изплаши всички живи същества. И Дамян активирал истинската си същност, Imperius Lord of the Heavens, един от великите създатели на Югио. С новите му сили той унищожил всичките си врагове и се заклел никога повече да не я използва и заробил силите си в цяла Австрия. До сега. Следва продължение.